WADA е една агенция, която разполага с много средства, която се опитва, а и с успех, да управлява качеството на спортовете и да разпределя медалите в големите състезания. Забелязал съм, че има чадър над много спортисти, групи спортисти в различните видове спорт, които дори и миналата година такъв фрапантен случай беше Дибаба, състезателка на прави световен рекорд на 1500 метра, значи етиопска състезателка, с едно фантастично време, което и много мъже от нашите не могат да пробягат, 3 минути и 50 секунди. Само няколко дни след това, явявайки се на друго състезание, беше победена от по-посредствени състезатели, значи тогава не е употребявала сериозен допинг и не е могла да постигне същите резултати. И много други такива случаи на големите турнири, фармацевтичните компании, менеджерите на големите спортисти уговарят за някои състезатели, които са с тенденция да правят големи резултати, световни рекорди, рекорди на самото състезание, рекорди на самия стадион, и забелязва се тенденция на чадър върху тези състезатели. Всъщност, кой трябва да следи за това какво приема спортист? Спортиста трябва да следи, лекаря трябва да следи. Има строго, във връзка с това, което каза. Определени правила в антидопинговите харти. Преди всичко, спортиста трябва да следи всички субстанции, които приема като възстановителни средства, защото всички знаем, че без хранителни добавки не могат да се постигат толкова големи резултати, само с кебапчета не става спорта. И затова всеки спортист е длъжен да наблюдава и ако не познава някоя субстанция или нова, трябва да се консултира първо с лекаря на отбора и ако той не може, той се консултира с нашите специалисти в нашата НАДА, Национална агенция по допинг контрол. И отваряме списъка, който е огромен, гледаме този препарат, кои субстанции има, дали е сходен към някой от тези, които са забранени и тогава информираме спортиста, че този препарат в състезателен период е забранен или изобщо е забранен и в предсъстезателния период. Има ли бизнес в спорта с допинга и има ли политика? Има, разбира се. Бизнесът е следния. Много голяма част от авуарите на Олимпийския международен комитет се заделят в тази агенция WADA и постепенно WADA започна да управлява спорта, защото наистина спортната промишленост е един много голям бизнес. Спортната промишленост е бизнес и звездите, говоря във всички видове спортове, особено в популярните тенис, лека атлетика, плуване, гимнастика. Значи звездите, които са получили различни видове договори, са уговорени с менеджерите за много големи цифри, на тях предполагам, нали, аз не съм сигурен, но предполагам, че има чадър понякога, за да се изявят и да продължат тази надпревара в спортната промишленост. Ама май не винаги, защото Шарапова също имаше с големи марки и за много вече, пари договор. Тя е руски състезател. Вече виждате, че голямата борба между Русия и Америка продължава на всички фронтове. И ние малките държави страдаме от това. Тоест казвате, че мълчаливо употребата се позволява? Абсолютно. Абсолютно. Някои ги проверяват непрекъснато, други ги остават година-две да се налудуват и после и т.н. Но случая с Шарапова е наистина политически. Не мога да се съглася, че тези състезатели, които са употребявали препарата до 31 декември, веднага взете им проба, те ще ги позитивират, разбира се, в началото на годината. И трябваше да има един период, то това искат сега руските агенции и руските юристи международни, искат от WADA да обясни колко време остава, защото няма това изследване, няма такова изследване. Има само фармацевтична динамика, фармакокупея на препарата, че периода на полуразпад е 10-15 часа или на пълно изчезване от следите от нормална уринна проба е да речем 8-10 дни, най-много 20 дни. Докато другото изследване с масспектрометъра, с прецизните машини, които на молекулярно ниво могат да хванат частици, няма изследване колко време организма задържа този мелдониум. Тогава вече ще се сложи един гратисен период, примерно от 1 януари до 6, до 1-6 месец, половин година, да може състезателите, елитните, които са взимали този препарат и вече знаят, че е забранен, да не го взимат и тогава вече да им се прави допинг контрол. А не още януари, февруари, айде дай, готов си, изгорял си. И пак ще има, пак ще ви кажа. Ще има състезатели, ще има проби, които са позитивни и няма да ги убиват. Какъвто е случая с
с френската агенция и с предишния президент на леката атлетика, който направи чадър на руски спортисти, който говори се под сурдинка и изследван от френската полиция 5 милиона за 6 месеца. 5 милиона долара. За да пусне тези състезатели да вземат медали. Какво да очакваме? Един вид, вие дори прогнозирахте, че след някоя друга година може да излезе, че ако някой е ял повече сирене или пил повече мляко, може да бъде с позитивна, положителна допинг проба. Има случаи, когато състезатели ядат бифтеци, нали, телешко месо от угоявани животни, с хормони, и то с най-грубите хормони, за позитивни проби. И ако не могат да докажат, ако са им слаби юристите, не могат да докажат, че по този начин са го получили, отиват 2 до 4 години. Борбата продължава. Имам много контакти с елитни спортисти, които казват: докторе, аз не мога повече, време ми да се доказвам. Те ще започнат да забранят да се лекуваме с всичко. Другия въпрос е пък, че фармацевтичните компании бълват непрекъснато все нови и нови хранителни добавки, в които слагат, особено по-слабите, които не са изявени толкова много, слагат в тях стимуланти и не ги обявяват. Обявяват ги под прикритието, че е фирмена тайна, и комплект от цифри обявяват, а това всъщност е част от забранените препарати, които ги има в списъка, и така позитивират някои от пробите. И състезателите ги наказват без да са виновни, защото нямат информация, че в тази хранителна добавка има забранена субстанция. И все пак прогнозата ви? Прогнозата е, трябва международната спортна общественост да се опита чрез арбитражния съд в Лозана, а че има такъв, съществува, да се регламентират някои, сега се опитват, разбира се, опитват се да започнат такива регламенти, но все още съществува негласен чадър на някои нации и елитни състезатели в различните видове спорт, не само в един. Така че ще поживеем още малко и ще видим докъде ще стигне на халството на някои господа. Другата претенция на нас, спортните специалисти, е да се върне старото правило, да се взимат допинг контрол само по време на състезания. Това е което е редно. Според мен, а и според много мои колеги, които не смеят да го обявяват. Не смеят да го изявяват гусно и гласно, защото си пазят лява. Аз съм вече на края на кариерата, видял съм много неща и, за съжаление, много разочарования съм имал през живота си по този повод. Аз съм бил в много комисии, участвал съм в допинг контрол, зная какъв е регламента. Ето са последния случай. Нашият състезател на Гюле отива на Европейско отборно първенство. Регламента е първите трима да се проверят. Вече има дирижиран допинг, се казва. И го взима той на четвърта позиция, се класира, обаче го взимат него само на контрол. Това е миналата седмица. Той беше сутринта, беше контузен в моята клиника и ми се оплака. Вика: доки, изобщо не ги пипаха другите. Директно идва и поименно ме търси. И какво е това? Това дирижиран жреби ли е? Или жреби? А правилата на ВАДА са: главният съдия на състезанието, след като свърши дисциплината, от 8-те, първите трима, ако решат, първите трима са отделени, които се класират, и от 8-те още двама взимат и ги взимат на контрол. Дали ще е 5 или 6, но има жреби. Винаги преди олимпийски игри започват допинг скандали. Това съм забелязал. Като това е един вид борбата на големите нации, които диктуват във ВАДА, големите нации да потискат мераклиите за медали и те да си разпределят медалите на олимпийските игри. Това е единственото заключение, което мога да ви дам.